Я гледай 164-та. Абе, това е 140 си, неща гумите. А? Не си иска гумите. Печката е яко. А? Това Феникса, нали? Да. Феникса маха ръце, кефи са, там явно е жена му я дебата. Феникса много му бега задни. Така беше и ти. Къде? Как си мътка Феникса? В началото. С такива резки движения, за да може задницата да тръгне. И тук за мозъка и без да е такова. Автобус. Как му седи просто задницата? Така не се чува както е, само се чува азбук. Разбираш ли? Да я пробваш така. И? Да, Иво, нали? Като го запалиш от началото, там нищо се не чува вътре на празни обороти, само да се ориентирам по оборотомера как работи това човек. То понеже нарича така, като по-горе звука, аз мисля, че са на ниски обороти. Да. Точно 900 обороти. И вече като му подадеш, изчитай, то почва трасе вече да клапи, нали, такова. Това си животно, 150-40. Бяга му задни, на 145. Точки да са добре повече. Не си правят шоу такива домчета. Не са ротации нещо там. Да, бе. Само внимавай там да Просто ще го изпревари. Ако не пусне нитрото. Ствари му пътя. Ма по-бърз. Кой? Червения е по-бърз. На 140 ще да е по-бърз. Какъв контрол на спирачките има 150 дизел? Наистина, брат, как беше